a July morning, looking for love with the strength of a new day dawning and the beautiful sun. At the sound of the first bird singing, I was leaving for home with the storm. Слънцето е едно и за всички. Смятате ли да се превърне в традиция посрещането на юлското слънце? Това ще решат хората, младите предимно. Мисля, че това, което видяхме с нощи и днес, показва, че това ще бъде една от най-хубавите традиции на Светогорския университет. Каква е символиката на посрещане на слънцето тук пред университета? Много си мислех и аз каква е, но мисля, че по-обща символика и по-цивилизационно устойчиво от слънцето няма. Обичта, новото начало, надеждата. И рождени дни е, тук има и рожденичка, тъй че можем да я поздравим точно на датата на July morning. Стит рожден ден. Какво е за теб изгрева на слънцето в началото на юли? Нова надежда и начало на на нещо ново. Нови начинания, да. Това, което е важно нещо в ново. новото поколение да има. Нещо, което започва. Те първо изгрява. Много е приятно и музиката е много хубава. Аз го разбирам като ново начало на нещо хубаво. Добро утро на всички, които посрещат утрото на 1 юли, July morning, така наречен. Аз съм Панайот Горанов, от Добрич съм и съм много щастлив, че днес от Царево стигнах до Търново, само за да видя моите приятели. Ние отправихме нашите молби и молитви да няма дъжд, което се случи за следващата година, когато мислим отново да направим този празник и да го превърнем в традиция. Ще се молим да няма и мъгла. Може би за 30 години от честването на July morning нещата са се променили към по-мъгливо, но важното е, че ние всички сме тук и заедно, въпреки мъглата, посрещнахме първото юлско слънце. There I was on a July morning, I was looking for love